Здравейте, приятели, аз съм Боби, а това е Стар Репортер. До мен е любимеца Папи Ханс, който хората постоянно казват направи интервю с Папи Ханс. Ето и уха, Папи Ханс жив е и е до мен. Здрасти. Извинявам се за хората, здрасти. Най-важната новина около тебе, ще има ли кекс номер 2 и какво ще предстои скоро пред теб? Хора, извинявам се много, кекс номер 2 няма да има. Ще има друго парче, което излиза съвсем същата скоро, казва се Супер Пауър, така че чакайте. Може да тизнеш съвсем мъничко какво е, нещо много, ясно, че е първо, защото ме Супер Пауър, няма да пееш някакви палади, ама нещо да тизнеш. Пародия ли ще бъде поне или не? Ще бъде забавно. Това е което мога да кажа и ще бъде доста, може би е твърдо очевидно да го кажа, но доста павово парче, доста павов клип, така че нямам търпение да го споделя с хората. Тара да не ревнува, ако има много маски в клипа, да стане там семейен скандал. Стига, бе, не сме се събрали за да се ревнуваме, така че мисля, че тя е доста окей с всичко. Аз между другото много би, а на това място бих я ревнувал наистина Тара, защото е много яка маска, много хубаво изглежда, много е талантлива и аз бих я ревнувал, бе, майка му Стара, не знам. Ясно, свое място я ревнувам от време на време, ама гледам да не го правя. Вие сте все пак артисти, хора, което е хубаво, защото се разбирате един друг какво се случва.